Аз съм Мануела Кочова-Зоринова и съм на 27 години и съм от тук, от град Луковит. Имам 3 деца, нали? Големия, той е на 10 години, второто ми дете пак, момче, той е на 7 години. Имам и трето момиченце, тя е сега на 18 април, ще прави 2 годинки. Първия син Митко, по-големия, съм го кърмил беше на година и 7 месеца и съм го прекратил. Второто пак така, Павел, съм го кърмил до година и 8 месеца беше. Третото, Сърфима, до годинка съм я кърмила и съм прекратявала с нея. Значи за първи път моя син Митко съм го хранил до 8 месеца беше. Не ми дадоха да го дам, нали, различни работи, защото се родил по-малък. Беше кило 950, там не знам колко. И съм го дал, първата беше супичка с картофки, зеленчуци съм слагала вътре, такива работи. Второто беше Павел, пак така, Павел 4 месеца съм го почвала с храна, каквото ми пада. Например, слагам, може сори с картофки, така мешени, слагам му картофи врени, му прави като една като кашичка с картофки, супички му правила и той си яде. Той от всички деца, той най-много яде. Сърфимка и тя така също. С нея беше от 3-4 месеца. Пак така. И с нея така супички, пюренци, такива работи с месо, плодови храни, сокове дадох на нея. И така и с него също. Супички, такива работи с него съм дала. Всичко, което сме приготвили, всичко беше домашно, всичко ние си ми приготвила на децата ми, нищо не съм купила от магазин и такива работи. Всичко от мене. Първото дете, когато съм родила Митко, беше сама. Нали, зъбите ми те беше около мене и ми показват как трябва да давам, като, нали, да не задушавам детето, показвам и, нали, през колко часа да й дам, да дам на момчето, нали, през 2 часа или през 3 часа е полезно, нали, на детето. И колкото може водичка през деня и е така. Първото дете, нали, то бях пръвскини, не знам как, нали, как да развие детето, как трябва да го мия, как всичко и всичко беше от баба ми, от зълата ми. Те са ми помагали много с живота, нали, за напред, с първото дете. И после с второто дете вече почнах сама вече да си знам вече какво трябва, как, през колко часа и така. И с третото пак така. Сама си готва, да, вкъщи. Всичко аз. Всичко от моите ръце минават. По принцип всичко ми е лесно, ти кажа. То супите ми са лесно. Например, някой мусака нещо, нали, там с теклички гледах от тук от вазе. И по принцип и с панак, нали, може да готва такива работи. Всичко може да ти каже. Някои работи, като не знам, например, нали, да питам някой или пиша в интернета някои работи, които не ги знам и той ми излиза всичко как да приготвя. Това ми е лошо, защото някак път се чуда какво да готвиме, защото това е всеки ден. Се чудиме какво да готвиме, какво да едеме, какво да приготвя. Това ми е най-много трудно. Да се чудим какво да едеме. Никога не съм използвала детска кухня, нали, да готвя за децата. Всичко е по нашата кухня, нали, там, за възрастните да готвиме вътре. Детска кухня няма. Малко по-трудничко, нали, излиза ми менюто, защото моите деца избират яденето. Значи другото, големия си избира яденето. Дори да не му харесва, няма да го еде. Малки и той също. Ако му харесва това ядене, ще си го еде. И затова, че трябва да готвя 3 ястия. Значи по-отделно трябва да готвя на децата. И това ми 3 деца. Трябва да избирам яденето и на малката. И двете ми деца са капризни. Значи второто дете, Павел, не е капризен. Той си еде, нали, всичко, което му дава, що си еде. Но за първото и за третото трябва да избирам храна за тях. В неделя сме готвили картофи с наденица. Например, нали, готвя с наденица картофки и съм пека в скаричка там това наденица, пак така в скарита, пражоли съм в неделя и се събрахме, нали, моето семейство, там децата ми се събрахме. Съм слагала и салатки от марулил и такива работи, които се, нали, трябва да върви. Сега ще кажа и закуската. Или филийки с яйца, или, например, мекици, нали, с сиренце,
Или, например, някои макаронки, спагети, там с сирене, някои, нали, децата ми повичат спагети, например, с сирене, и макарони с сирене, или да печа, нали, с макаронки, там с кисело, с прясно мляко, сиренце, такива работи с закуска. Нали, някой път правя. Или принцеси, това, за закуска. Принц трябва да помага с пари, например, защото, нали, то с храна не може, нали, само с храна, защото някой път, нали, знаеш, децата искат, трябва да отидеш да купуваш, то като нямаш пари, то не може да отидеш да купуваш по магазините, колкото може да помагат с пари, нали, на такива млади семейства, на нуждаещи, които се нуждаят. Някой път имат, някой път няма, имат по-нуждаещи от нас. Трябва да помагат с колкото може с пари да помагат.